Ето ги нашите хора със съседа. На строежа сме. Ето гледа. Ето га къщичката. Това е от едната страна. Тук е вече подпорните стенички и оп! Това тук са основите. Тук се подготвя замъта. Това ще се направят кофражи и ще се отлеят бетонни ивични основи. А от тук е входа на къщата. Надолу, там вляво ще бъде гаража. Ето ги основите. И ето това също е парцел. Там е рекичката. Надолу съседа има лодчица. Валю е направил стълбички. Много приятно местенце. Ей, това съседното ще го купим и ще строим още една за нашето семейство. Ето тук работната маса. Дани обядва такоси. А тук това има още тяхното място. Чак до края с двете каштурки, които са направени за да си спят тук хора, като си идват гости. И ето ги колелата. Без колела в Калифорния. За къде? Ето тук Сало е направила нещо като легалце, сетинг. Не може да си спи човек. И така. Това е Salvalio Property.